На времето още, когато е била само бабата, нали, най-напред се отива в къщи, полива и за бабата, носят и булките да я почерпят, нали, и празнуват с деня на родилната помощ. Но постепенно, нали, вече баба по принцип няма, нали, ражда се в родилния дом, но така се останал този празник, на който жените се позволяват малко волности, малко повече, нали, глупости се говорят и, нали, тъй казано хубаво. И пак с веселие и с почерпка, да, на бабата се полива, нали, и тя като пусне сапуна, казва както се глъзга сапуната и да се глъзгат и бебетата. Тази година всички имате по едно, до година да имате по две. Пожелава и нарича, нали? Я се глъзга сапуне, дай да се глъзгат бебето! Я да видим булка сега. Ко става? Спокойно! Я да видим сега. На бабато! А на пани малко, на пани малко, на пани малко! Аз помня от моята майка, нали, на времето, когато са ходили при бабата, тази, която е родила предната година, но води и детето си носи. С детето и дарява бабата с чорапи, с престилка, с хавлия, кой каквото има на сърце, нали? И носи, там се почерпват, играят, пеят и... Умната! Ги изкараме до година три! Дай Боже! Айде, станете със здраве!